Разбрали сме се вече за Life is Life. Не, по-скоро Лифе и Слифе. Яница. Life in Sliven. Не пич, не го убивай! Ще направим една серия на Лифе и Слифе, която се казва Life in Sliven. В момента сме в парка на Баце Бойко в задния двор, на Борисовата градина. Засадил е картофи. На някои места е засадил филии с маска. В момента връзва маста. Лападец има на няколко места. Влюбена двойка. Не стиме, това са два мъже. Ей, погледни, ние са откъртили пейката от лежане. Искам да кажа специално за Енчев. Клоп. Абе, мухио. Готе, да сме двама, готе, с пижама. Моята рок леших си е сама. Той не разбира въобще. Пейката, която се люля. Добре го носиш, беби! Ей, това е индийска бубка, остави. Много малко хора знаят, че ориза не се съдия, ами просто се накисва. Наподобяващ хайвера на косатка. Още по-позната като морска котка, не котка с шнорхил и водни очи. Ти сериозно ли си за всичкото това, брат? Братле, моля те внимай, защото си нужен. 44-то соло, по-известно в подземния свят като царството на Тонка Атанасова. Ако някой не знае коя, ще питате Върбунова. I got the power! Това училището, което не виждате, е нашето училище. В него не са учили известни личности, като Бербатов не е учил в него, Бойко Борисов не е учил, Първанов не е учил в него. И все така високи, доказани личности не са учили в това училище. Самото доказателство, че това е най-доброто училище в света и в планета. И не само планета, ами в галактиката. Много твърдо се съмнявам, че извънземните имат по-добро училище от това. Табешир, чак по улица. Това е на Върбунова. Табешир, който си носи за училище, после си го изхвърля тук всеки божи ден и после идват тия от чистотата. Чистят табешир и се псуват един друг. Ден и пратият тия от общината. Да чистим табешира на Върбунова. Целият свят работи за Върбунова, защото ние не сме толкова богати, колкото е тя. Тя е много богата учител. Бил Гейтс работи за нея в личното й учи. Като преподавател по информатика, който работи за Тонка Атанасова, защото целият свят работи. Страшнаха ни житни корени. Какво правите, бе? Работим за кой? За Тонка. Всичко работи за Тонка. Лиф и Слиф се казва предаване. Да, бе, каза ли вече някой? Как се казва? Лиф и Слиф. Лифе. Слифе! Лиф и Слифе. Носи ми ти, бе. Леле. Не пич, не го убивай! Това е Езерото Далматинец, което е езеро. Обитавано от гълъби и далматинци, които са гълъби. Далматинеца, която е Кати. Съшето, далматинеца, която е съшето. Аз съм си един собствен мой си и аз. И искам да съм си аз, защото един мой си, нали, собствен, който аз съм си направил, мой си аз. Личен. Ти сериозно ли си за всичкото това, брат? Имах един приятел, който се казваше Гълъб, в смисъл, още така се казва и сигурно така ще се казвате първо. Постой, Йонко, това е ужасно. Шапка, не цветни бетна. Има хора, които като мене не знаеха, че Дони е Делтонис. Дони е Делтонис, ако искате да знаете. Па и да не искате, пак е Делтонис. Дони не различава цветове и заради това Дони пее някакви песни от сорта на Чапка на цветни петна. Моята рок леших си е сама. Еди, каква си стая, някакви цветове, играе си цветове, той не разбира. Значи, ако видите баба и да го прави така, значи не е фен. Ти сериозно ли си за всичкото това, брат? Разбрали сме се вече за Life is Life. Не, по-скоро Лифе и Слифе. Life in Sliven.